Пред вас е отбор номер едно. Аз ще го кръстя Майнатаун Мачка. Това са ни наши машини от Game On ивента ни в Пловдив, които решиха да си направят една много интересна клавиатура. Каква е концепцията? Зелени олив капачки и зелени свичове Каптор. Раптор, я само Raptor. Да чуем, я натисни и да чуем. Охо! Това е клик и свича на горе, знам я господа. Имаме една много хубава e-sports клавиатура, която ако сложите в спалната, ще получите развод. Това е реално положението, така че много внимавайте. Ако тези двама симпатяги са вашите фаворите, отдолу напишете като коментар, че гласувате за отбора на Майнатаун 1. Тере Хугото. Окей, така че отбор Майнатаун 1, Тере Хугото, ако те са вашите шампиони. Как се казваш ти първо? Благо се казвам. Благо, как да ти кръстим отбора? Ти си сам играч на... Владиката. Владиката е това. Какво избра ти? Кажи, какво ти хареса? Ами ето тези капове си хареса. Грейфрут. Грейфрут и другото може да сам да покажеш. Линкс. Линкс свичовете. Линкс свичовете и кабелите. Избрави кабела. Той е небюла този кабел. Да. Той ми беше фаворит и на мене. Да. Добре. Колко време ти отне горе-долу да построиш клавиатурата? Мисля, че около 20 минути. Проблема беше, че трябваше да се разгуби самата основа, нали, за да може да се смени от черно, да стане в розово. И това е единствено като цяло. Добре. И това в тази врътка? Да, врътчицата беше черна, аз реших да е тази, да, нали, все пак малко по-така да изпъква. Много ми харесва на мен, да, лично. Да. Вие кажете в коментарите как ви се струва на владиката клавиатурата. Така, привет момчета, как се казва отбора първо? Отбора, как се казва, TD Pro. Как? TD Pro. Добре, какво сте използвали вие като... Използвахме микс на сини капачки и това ментор е крипто от свят зелено с тематиката на G-Play. Така, много добре, да. Бяла основа, бял кабел заложително. Капачките и кликщите свичове на... Това ще да кажа, че сте използвали два вида свичове. Да, защото се играе много Fortnite на Макир. На WASD. И на Space Instance. Така сте сложили клик и свичове, а на другите? Другите са... Тези... Които са Link свичове. Да, Link свичовете, екстрасовност, линиарни. Добре. Колко време ви отне горе-долу, защото гледам, че ти си леко контузен. Леко контузен, но мисля, че колко? 40 минути. 40 минути успяхте да построите, да, цялата клавиатура. Да. Добре. Всички усилия. Мисля, че горе-долу добре, като за първи път. Еми, добре. Стискам палци, машини, ако ви харесва тази клавиатура, гласувайте за тях. Кажи как се казваш, Иван. Или Иван, как, имаме ли име на отбор на... или просто на Иван клавиатурата? Кажи нещо, измисли някоя щуротия. Еми, направи в този случай, защото е цел гейминг, зависи от гейминга, кой ще играеш. Едното е за лигата, другото е за CS, другото и за Valorant също и други игри, ако ще... Добре, какво си използвал в клавиатурата, какво си сменил? Еми, по принцип, използвах две клавиатури в една. Така. Цветно са си та зелената плата. Тук е маслина. А не, това не е маслина, е гора. Гора и тук е водна. Да, добре. Синя кабел, виждам, че си кабел, избрал. Да може да се връзва с такова. А свичове не си сменя? Свичове не си сменя, това ме за първи път. Да, да, добре. Супер, колко време горе-долу ти отне да смениш капачките и да нагласиш нещата? Мислиш, че е трудно, но хич не е трудно. Не е трудно, нали? Даже и бързо става, ако знаеш как да го направиш, разбира се. Да, да, е той бързо се свиква, деца, като смениш някакво. Аз те видях, че ти преди малко буквално за първи път извади капачка. Точно така. И след това обаче е доста добре стана. Добре, даже съм доволен от това, което се направи. Супер, нещо да кажеш на нашите зрители? Да пустят G-Play и да се купят клавиатури. Машини, ако ви харесва неговата клавиатура, гласувайте за него и той ще може да я спечели. Кажи как се казваш? Стефан.
Стефане, как да ти казваме онлайн? Дончефо, така. Дончефо, какво си ни забъркал ти? Пробах една концепция, ни стена и накрая стена една друга импровизирана. Нещо стил Cyberpunk от бъдещето. Така. Добре, какво си използвал в постройката на тази клавиатура? Ами, хибридно да ти кажа. Всичко е хибридно. Ползвах от капачките, ползвах от една друга клавиатура и също има част от розовите, които са от оригинала. Тоест, 3-1. 3-1, но, добра комбинация. Но само капачки, не си сменял случове, не си сменял основи, капачки. Нищо. Добре, колко време горе-долу ти отне цялото това приключение? Ами с... Това като го замислих първоначално, но след това се отказах, евентуално сигурно половин час. Тоест бързо се справи да смениш толкова различни капачки, да. И така нататък. Добре, какво ти хареса най-много в клавиатурата? Ами, хубаво е, червения свич, аз съм сега на червения свич, друго хубаво хареса, че тежичка не е като... Масивна е, действително. Да, масивна е. Тоест горе-долу като на SteelSeries. За първи път ли пробваш на Gloria с клавиатура? Как ти се струва? Готино е това, че можеш да си ги нагласиш по твой собствен начин. Добре, нещо на нашите зрители имаш ли да кажеш? Машини, ако ви е харесала на Дончефо клавиатурата, гласувайте за него, за да може той да си я спечели. Момчета, вие заедно ли направихте тази клавиатура? Да. Как да ви кръстим отбора? То ние вече имаме. Така. Майнатаун тире Хугото. Добре. Какво използвахте? Тук изглежда много добре тази клавиатура. Ето ги кейкаповете и свичовете. Небюла кейкапове и Raptor свичовете, които са клики. Да. Добре. Друго нищо не сте променяли. Не. Сложихте и кабел. И значи всъщност почти всичко. Без основата и това. Добре. Колко време ви отне горе-долу? Ми, да кажем 15-20 минути. Много бързичко даже. Добре, какво ви хареса най-много? Защо избрахте тия цветове, тази комбинация? Да, малко по-шантово. Кефи. Добре. Супер. За първи път ли пробвате клавиатури на Glorious? Да. Как ви се стори? Супер. Добре, нещо да кажете на нашите зрители? Еми, вие ако искате да дойдете, имате времето, заповядайте. Мога да дойдете и вие да пробвате. Машини, гласувайте за тяхната клавиатура, ако ви харесва. Беконче, как да кръстиме този билд? Ами... Има ли специално име? Или не? Не, няма специално име. Добре. Да. Какво си използвал ти? Аз ти държа тук капачките, ама виждам, че има и други цветове. Да, други цветове. Има линейни случаи съм използвал за WASD. Така. А не, а смисъл за... За всичките за останали има линейни, а за WASD какви си използвал? WASD са клики. Клики случаите. Да, ти с каква клавиатура си между другото? Що избра така? HyperX... FPS Alloy 60. Така. И тя с какви свичове ти е? Червени. И сега тук как ти се струва? Доста добре ми се струва клавиатурата, свичовите са найс. Като цяло бих пробвал тази клавиатура, бих си я взел. Добре, добре. Тук си използвал колко? Два вида капачки, май? Два вида... Едните са тези, другите са или лавите, небилата, май? Тук съм използвал специално да си напиша името. Да, виждам. Така. Добре. Друг вид, нали, капачка. И сложил и един кабел. И лавия кабел. Добре. Колко време горе-долу ти отне цялата тази трансформация? Ами около 30 на минути. Добре. За първи път ли пробваш клавиатура на Glorious? Да, за първи път. Даже не знаех, че има. Не знаеш, че има и каза сам, че би пробвал. Да, би пробвал. Ими, добре, нещо кажеш на нашите зрители? Ами, ако не сте идвали на това място, може да го посетите, има супер много работи, може да срещнете готини хора и нови запознанства, да видите, да разгледате. Добре, машини, ако ви е харесала клавиатурата на Beckham, пишете, лайквайте и така, да може той да се спечели. Кажи, как се казваш първо? Или как да те Иван се казвам, от Пловдив съм. Добре. Говоря специално за всички Counter-Strike, Go Offensive, двойки, където продължаваме да играем играта. Вече сме над 60 и почти 70 милиона. Така, тази клавиатура е специално направена за женския пол, който е наш представител. Знам, че и те играят. Ето нещо хубаво.
което ще се играе. Добре, какви капачки използват? Два вида капачки са? Два вида капачки са. Бели и розови. Добре, само капачките са сменени, не са сменени. Капачките са сменени, основата нищо няма парано по нея. Избрал съм най-доброто от най-доброто. Добре, колко време ти от нея горе-долу? Около 25 минути. Добре, това за първи път ли? За първи път сгубям клавиатура. Като цяло, а нагоре с този клавиатура до сега? Нагоре аз не съм ползвал клавиатура. Едни от най-хубавите марки са на HyperX за клавиатури и слушалки. Добре, така. Харесва. Супер, ми добре. Клавиатурата е специално, нали, насочена към Counter-Strike, но не, че не може да се играят и други игри. Да, може да се играят и други игри на нея, нали, стига да ви харесва самия дизайн. Ми добре, нещо да кажа. Това е клавиатурата. Значи на зрителите искам да кажа следната. Знам, че това е една от най-добрите клавиатури и знам, че изберете нея. Гласувайте за него. Как се казваш? Аз съм Димитър. И по принцип аз съм в Бургас, но в момента живея в Пловдив. Супер. Идеята... Как се отразява горещината в Пловдив спрямо от там в Бургас? Ами по принцип свикнах вече на 40 градуса тук в Пловдив. Има ли разлика в работата на клавиатурите покрай морето или тук към по-топло или няма? По принцип аз бих казал, че от самия човек зависи. Зависи това къде си. Кажи сега за клавиатурата. Да, значи идеята за този дизайн специално, по-прост може да се каже е, но бутоните, които най-често използваме, W, A, S, D, Z, X, нали, B, M, N, така нататък, те са в черно. Точно така съм ги подсветил. Другите, като Caps Lock, нали, 1, 2, 3, 4, тях съм ги подсветил в по-светла палитра. Като идеята е, когато играем, да не се обърква дизайна, смисъл точно това, което ползваме, да го ползваме това. Освен за игрите, клавиатурата със сигурност тази, която е 65%, ако не бъркам, е страхотна както и за работа, за програмиране, за писане на някакви, нали, блогове или каквото и да е. Е наистина перфектна. Много прост дизайн, компактна е. И наистина би свършила перфектна работа на почти всеки, за всеки ден човек. Ти си сменил всъщност само капачките, нали? Така, не си сменил всичко, така е. Значи, да, значи черните са стандартните, които идват с клавиатурата. Okay. По-светлите са от типът Rainforest, нали, както името подсказва. Да, да, като идеята е тук да се, нали, подчертая една по-така палитра, за да може да е приятно човека. Като всичките тези бутони могат да се пренаредят, в зависимост от това, нали, какъв вкус има човек. Така че, да. Супер, и сложил синия кабел. Абсолютно синия кабел, бих казал, че върви добре с тези по-светло-сините копчета. Ако, нали, всички копчета бяха светло-сини, може би ще да пасне по-добре, но мисля, че и така това е добър дизайн. Добре, нещо да кажеш на нашите зрители? За пръв път сгубявам такава клавиатура, където можеш всяко едно, всеки един бутон или свич да ги... И бутони и свичове, всичко. Така че забавно е. На мен ни отне някъде към 30 минути, бих казал, което според мен е малко бавно, но е наистина забавен процес и тук наистина може да се появи голяма доза креативност. Мисля, че от останалите хора ще видим страхотни вариации, така да се каже. Добре, ако ви е харесала неговата клавиатура, гласувайте за него. Кажи как се казваш първо? Ами, аз съм Иван, като доста участници, както забелязах днеска. Добре, в Twitch съм. Ли те като някакъв в Twitch? Бай Иван. Добре, бай Иване. Ти си първият, който се пристраши да използва прозрачните капачки. Какво беше нещо в тях, което те грабна? Ами, аз по принцип винаги съм искал точно с прозрачни да си направя клавиатурата. Така. И днес като ми се отдаде възможността, викам, грабвам я. Добре, как ти се струва? Ами, доста готино преживяване беше, между другото. 30-40 минути се забавлявах. Да. И... Добре, честно, само капачките ли си сменил, или ами, си сменил и свичовете? Сложих панда свичовете и... Явно са и гласи капачките, да. Добре. Друго не съм променял. Като цяло, Да. Ти с каква клавиатура си, какво ползваш? Ми, аз по принцип съм с Scuramaster CK550. Тя е класика. Исках да я комбинирам с HyperX прозрачните капачки, обаче те ги приключиха. Аха, ясно. И малко изгорях.
Нищо не е добре и резултатите допадат. Тя, тук реално е светло все пак. Може би когато е по-тъмна светлината ще се личат още повече. Предполагам, да. Това, този ефект му изглежда доста добре според мен. Напълно съм съгласен. И... Добре, нещо кажеш на нашите зрители? Нещо от преживяването с клавиатурата и като цяло? Елате и пробвайте, много е готино. Добре, гласувайте за неговата клавиатура, ако ви е харесала и той ще може да си я чуе. Привет, как се казваш? Николай Георгиев. В Twitch имаме ли някакъв ник? NikiG87. Добре, Ники, какво си построил тук? Една клавиатура на Glorious. Така? С капсули пастел. С капачки пастел. Това ли е нещото, което промени? В смисъл, не си сменял самата основа, не си сменял свичове, не, само капачки? Не, не съм капачки, сменял. Не? Свичовете са, бяха на клавиатурата. Използвал съм само капачки. Добре, какво те накара да вземеш точно тия капачки от всички останали? Кое те грабна? Това, че има три... Преливането на цветовете и цветовете да си отият с тениската. С тениската, добре. Да, наистина се пасват много добре. За първи път ли се захващаш с смяна на капачки? Буквално за първи път капачки, свичове, изобщо за първи път пипам клавиатура на Glorious. И как ти се стори? Много е приятно, тежичка, стабилна, да, голяма, масивна. Много добре. Добре, а ти каква клавиатура ползваш? В момента ползвах HyperX K4, мисля, че бяха. И в момента не я ползвам. Добре. Еми, супер. Как ти се стори процеса? Лесно ли се сменят тия неща? Каза, че за първи път. Очаквах малко по-трудно да ги сменям, но доволен съм. Сменях ги доста по-лесно, отколкото си представях. Да, супер. И добре, нещо кажеш на нашите зрители? Заповядайте тук. Може да пробвате различни периферии, клавиатури, мишки. Всякакви други неща. Да, и всякакви други неща. Благодаря. Машини, ако я харесва неговата клавиатура, гласувайте, за да може той да я спечели. Привет, как се казваш? Стефан Седянков. Стефане, имаш ли някакъв прякор в Twitch? Знаем ли те под някаква форма? Нямам Twitch. Нямаш Twitch, добре. Кажи ни какво, аз ти помагам тук, ти си заредил с доста неща. Mm-hmm. Какво построи днес? Ами, първо мислех темата ми да бъде червено, жълто и оранжево, но след това видях, че ги няма и реших да действам повече на зелено. И реших да е малко по-разчупен дизайн, да не е само от една кутия капачки. Много добре, добре. Виждам, че си сменил тази основа на клавиатурата. Как всъщност, разкажи ни какво всичко. Виждам кабела, кажи какво смени. Откъде започва? Ами, първо смисъл се сложи основата, протекторчето или както се води точно. След това свичовете ги наредих. Какви и... свичове използва? Зелени, как се водят? Раптор, да. Свичовете на Glorious. Така и след това сложи и капачките. Капачките бях, се замотах най-много, защото се чудех как да изглеждат по дизайн, да преливат на една страна. Така, да, както виждаме, ти си използвал два вида капачки, които реално имат друг вид преливка. Да. Ти по-скоро си вкарал доста креативно. И слагах, от тъмните слагах. Наполовина ги делях тъмни от тези и от тези, по същия начин с средния и с най-светлия. Супер, добре, сложил си и... Ми, чудах се... Нота. Не видях да има светло син и сложих от тъмната версия. Добре. Кабачето го взех за 30 секунди, го видях и го сложих набързо. Супер. Повече се замотах с капачките. Ти буквално почти всичко се сменил в клавиатурата. Колко време горе да оти отне цялото това нещо? Не знам, сигурно час, само за да измисля капачките как да ги нареда. И малко се замотах, защото такъв флеш стана на маса, че аз малко изгубих някои капачки. Нормално, да, все пак ти много неща си взел и нормално да се забавиш. Добре, как се стори цялото преживяване? Много приятно, в смисъл да си загубиш клавиатура, много готино преживяване, много е приятно. Аз по принцип обичам да си сглобям и разглобям неща. И това ти хареса? До сега много. Си правил такова нещо? Нищо. Добре. За сглобки мога да си борим само лего части. Друго не. Супер, добре. Ами нещо да кажеш на нашите зрители? Ами надявам се клавиатурата да ви е харесала, да е така някакво по-приятен вид или нещо и... Не знам, стискам палци да си я спечеля, защото много се превързах. Машини, ако ви е харесало неговата клавиатура, наистина много уникална, гласувайте за него, за да може той да спечели. Много ретро вайбер, много ме кефи, това е точно зеленото като на старите плата. В смисъл много ретро вайбер. Много е готово. Наистина е много уникално. Само на F2-то и на 3-то не успях да намеря да го направя в плата, като пастел и послужих. Добре. Привет! Здрасти! Как се казваш? Борис. В Twitch, знаем ли те по друго име или не? Не, нямам.
Добре, да ни разкажеш какво си построил днес. Днес построих ето тази клавиатура. Така, какво от нея смени и си с какво? Ами, не беше много лесно, имаше малко трудности, но като цяло... Но какво промени? Смисъл капачки, свичове, нещо друго? Ами не, само капачките. Само капачките, да. Добре, изчистена черна клавиатура, класическа. Да, черна класическа. Да, да. Поначало малко тръгнах по грешен път, но после се оправиха нещата. Гледах малко грешен пищова беше, но после се оправихме. Да. За първи път ли сменяш капачки на клавиатура, така нататък? Да, беше супер лесно, иначе самия процес. Даже изваждането беше малко по-трудно, но като цяло окей беше, да. Свиква се, ако сгубя 2-3, сигурно ще съм вече бога на клавиатурите, нещо такова. Добре, какво ще кажеш от гледна точка на функционалността? Би ли ти било интересно да си смениш къщи, капачки, сучове и така нататък? Разбира се, мисля, че ще освежават. Готино, да. Добре. Това е първата клавиатура на Glorious, която пробваш или си пробвал и друга? Не, съм аз като цяло не съм много запален по клавиатурите до сега, т.е. не бях. Да, вече ми е интересно, да. Вече ти стана интересно. Да, пробвах и свича, който е, нали, с различните видове капачки, свичове, т.е. да. И така. Еми супер! Ти си супер такъв стандартен, изчистен вид. Уважаеми зрители, ако ви харесва неговия вариант, гласувайте за него, може да спечели тази клавиатура. Привет, как се казваш? Милен. Милене, в Twitch имаме ли някакво име? Да, което... е Милен. Добре. Кажи, какво си построил днес ти? Ами, заложих и аз на женската аудитория и реших да сгуба нещо розово-бяло, но примерно, нали, по-голямата част е бяло и само определени копчета розови. Наистина клавиатурата е много уникална и я препоръчвам силно на всички. Тоест ти взе основата розова, розова да. Не си сменял, основа не си сменял, да. Случове, да. Само капачките. Само капачките. Добре, и използва бели и остави някои от розовите. Да, да е нещо семпличко, но в същото време да е различно. А тук е, почвам да кажеш за него. Тъй като от двата комплекта не можах да намеря точното копче, реших да сложа логото, все пак да се знае за какво става това. А пък и тук толкова капачки сменихме, като нищо може да изчезне. Да, абсолютно, да. За вкъщи да се. Добре, за първи път ли сменяш, правиш такава абсолютно за първи път, абсолютно, да. И как се стори? Интересно, в същото време е леко трудно, защото повечето копчета по памет. Добре, и от тази гледна точка би ли си сменил примерно капачките на клавиатурата? Да, един път вече като съм го правил, бих го направил. Добре, а такава клавиатура нагоре пробвал ли си? Никога, за първи път. Как се стори, ти виж, тя е масивна? Много масивна. Аз по принцип не съм фен на високите копчета, но тази наистина ме заинтригува. Ми добре, нещо да кажеш на нашите зрители? Еми, късмет и успех на всички! Ще някой хареса неговата клавиатура, гласувайте за нея. Батфорч, много ми е драго. Как и на мен, си? Много добре. Изморен малко. Тук си направил буквално като Менделеевата таблица. Точно така, така и трябва да изглежда. Добре, кажи какво си комбинирал, какво си използвал, какво си сменил? Пъстра палитра, сложили сме си рамката, която си е сивата и смесихме реално пастел, небула и третото не мога прочета от тук, които смесахме като цветове. Три различни вида, да. капачки. Свичове, пипал ли си? Свичовите са си тези, които са тези. Мисля, че бяха панда. Панда, тактилни, да. Аз по принцип използвам само тактилни. И има ли, спазваш ли някакво такова или просто го настреля? До малко след средата спазвах някакъв диагонал километрия, после като се изморих, нещата бяха на рамо. Да. Добре, колко време горе ти отне цялата годница? С двамата, тримата ми помощници, някъде около 45 минути. Добре, с толкова много помощници, като спечелиш клавиатурата, как ще разделите? Ами ще се цепнем, ще се разберем. С браво. Да. Добре, нещо да кажеш на нашите зрители? Ами не, гледайте Gplay TV и яките клавиатури. Клавиатурата на Batwatch. Дино, да. Привет. Привет, Коце. Как си? Супер, ти как си? Много добре. Кажи, какво си построил тук? Построих си Glorious основа с капачки на Glorious. Така, какви цветове използвам? Цветовете са... Не им запомних името. Като цвят.
което тук е Rainforest. Rainforest, да. Тоест само тях се ползва. Само Rainforest и използва по тези розови. Те са си стандартните на самата колория. Те са си стандартните на самата колория. Тоест, използвал си основа комбинация Rainforest плюс... Не си сменял Switch? Не. Само капачки? Само капачки. С червен Switch са. Така, и как ти се струва? Като визия ми харесва комбинацията от два цвята. Просто не намерих QA и единичката да са от същия вид Rainforest. Тоест тук като лица е нормално, да, нещо. И затова реших да импровизирам с розови. Да, добре. За първи път ли сменяш капачки на клавиатура? Не, не. Сменял съм, но основно на full size. Добре. И харесвате тези цветове. Що избра точно този цвят? Има много голям разнообразие. Ами не харесвам прозрачни първо. Okay. Харесвам цветни, които да са изцяло запълнени. И харесвам да има поне два цвята. Зеленото ли ти е любимият цвят? По принцип е лилавото. Но... Небюлата, видя ли е след тази? Видях я, но реших да опитам с два нюанса на зеленото. И се получи добре според мен. Да, според мен също е много добре. А и отива с тази розова основа. Да, на фона на основата много ми хареса. Аз очаквах да се получи малко по-зле, да, защото е с розова основа. Да, очаквам, наистина доста добре пасва. Но капачките много добре се съчетаха цветово. Ими, супер, добре, нещо да кажеш на нашите зрители. Ами, поздрави на всички да продължава да се побява клавиатури. Добре, машини, ако ви харесва клавиатурата на Дидо, гласувайте за него, за да може той да спечели. Здрасти, как се казваш? Християн Йорданов от град Пещера. Охо, добре, дошъл тук. Идваш специално за събитието ли? Да. Добре. Настиха ли мен? Няма да коментирам. Идеята беше да свети в един цвят и да е като мълня, но малко вида не са получено. Иначе... Какво си използвал? Прозрачни клавиши съм използвал и как се наричаше? Celestial Eyes. Добре, още така. Тоест два вида капачки, да, и две вида капачки към самата клавиатура. Да. И също съм използвал и два вида... Свичове. Но с идеята, че бутоните, които трябва да светят, са кликци, докато всички останали са тихи. Но все още не се получи много. Не, така. Не, да, добра е идеята. Освен това се сложил и кабелче. Да. Нещо друго не си сменял шаси, не, някакви не основи. Добре, вратката. Вратката и това е. Добре, чао. За първи път ли модифицираш такава клавиатура? Да, видно е, че да. Как ти се стори целият процес? Чакането беше по-забавно и така. Добре, ако ви хареса неговата клавиатура, гласувайте, за да може да си я спечели.